Здравейте! Замислили ли сте се някога, че най-обикновените ежедневни неща, да кажем едно пътуване с такси, всъщност могат да крият цяла една невероятна история? Днес ще направим точно това. Ще се гмурнем в един такъв скрит свят и то с помощта на един доста необичайен източник. Добре дошли в ден 12 от вашият курс по английски за таксиметрови шофьори. Не, това не е шега. Това, което току-що прозвуча, е автентичен запис от истински езиков курс. И точно този мъничък откъс ще бъде нашият ключ. Ключ към един цял микрокосмос от правила, икономика, дори човешки взаимоотношения. Така, нека се потопим в този анализ. Представете си, че ще подходим към този езиков урок, и като към археологически артефакт. Ще го разчоплим, така да се каже, слой по слой, за да видим какво всъщност се крие за тези на пръв поглед съвсем прости фрази. Добре, значи източника ни е откъс от нещо наречено Taxi Talk. До тук е важно да се уточни нещо. Целта ни не е да научим фразите. Изобщо, това, което ни интересува е защо точно тези фрази са избрани? Какво ни разкриват те за целия свят на таксиметровите услуги? Добре, преди обаче да се заровим в самите думи в съдържанието, нека да погледнем първо структурата. Как изобщо е направен този урок, за да работи? Защото, както ще видим, методът е ключът към разбирането на цялата идея. Методът е брутално прост и директен. Буквално. Слушаш една фраза на английски, веднага след това чуваш превода и на български и повтаряш. Толкова. Тази структура, нещо като повикване и отговор, е създадена за едно единствено нещо. Бързо запаметяване и бам! Незабавна употреба в реалния живот. И всичко се свежда до тази основна команда. Слушайте и повтаряйте след мен. Това е директна инструкция, без никакви излишни усложнения. С нея курсистът веднага влиза в центъра на процеса. И ето тук вече стигаме до същината. Превключваме от това как се преподава към това какво точно се преподава. И кои са тези, така да се каже, жизнено важни фрази? Както бързо ще се убедим, всичко, абсолютно всичко, се върти около парите. И ето я първата ключова фраза. Вижте, това не е просто някаква дума от речник. Това си е направо критичен бизнес инструмент. Помислете само, с едно единствено изречение се поставя ясно правило, управляват се очакванията на клиента и, което е най-важно, се предотвратяват всякакви спорове още преди да са започнали. Тук конкретиката е всичко. 5 евро. Точно така. Ето как думите се превръщат директно в пари. Слага се ясна финансова рамка още преди колата да е потеглила. В този случай езикът е просто инструмент на икономическата реалност. И продължаваме по абсолютно същия модел. Още една супер конкретна фраза за една супер конкретна такса. Доплащането за летище е 2 евро. Отново, фокусът е изцяло върху стандартизацията на финансовата част. Целта е една – пълна прозрачност. И пак, числото, то е там, за да забие този последен пирон, така да се каже, в пряката връзка между език и пари. Целта е кристална яснота, никакви изненади. Нито за шофьора, нито за клиента. Стигаме до третия ключов елемент – нощната тарифа. И тук нещата са малко по-различни. Забележете, тук нямаме фиксирана сума като 5 или 2 евро. Точно за това езикът трябва да направи нещо друго. Той трябва да дефинира самата концепция. Фразата «It's a night тариф» не е число, тя е обяснение. И ето това е просто брилянтно, защото показва колко е важна прецизността. За да няма абсолютно никакви недоразумения с тази нощна тарифа, курсът дава още един инструмент, още едно изречение, с което да се изяснят нещата. Всичко, буквално всичко е насочено към едно – да се предотвратят проблеми преди да са се появили. Добре, нека да дръпнем чертата за момент и да обобщим. Тази таблица показва всичко в едно. Само вижте колко много чисто икономическа информация е натъпкана в един единствен суперкратък урок. Багаж, летище, нощна смяна – това са трите най-чести ситуации, в които може да възникне финансов спор. И за всяка от тях има готова фраза, която трябва да се комуникира бързо, ясно и без никакво място за интерпретации. Всяка фраза тук е всъщност решение на потенциален проблем. Добре, а сега нека да направим една крачка назад и да погледнем голямата картина. Защо в крайна сметка тези няколко простички изречения са толкова важни? Отговорът, колкото и странно да звучи, се крие в нещо наречено
икономика на комуникацията. И тук е момента да си зададем един наистина ключов въпрос. Какво всъщност се учи в този урок? Отвъд самите думи. Каква е по-дълбоката, скритата цел на цялото това нещо – Taxi Talk? Ами, истинският урок всъщност е за управление на човешки взаимоотношения чрез език. Тези фрази не са просто думи, те са инструменти. С тях се предотвратяват конфликти, защото правилата се казват в самото начало. С тях се стандартизира бизнеса, така че услугата да е предвидима винаги една и съща. И може би най-важното, с тях се изгражда доверие. Защото когато има прозрачност, има и усещане за професионализъм. Това е език, проектиран специално, за да смаже колелата на услугата, да превърне една потенциално напрегната ситуация в напълно гладка и професионална транзакция. И сега идва най-интересното. Този феномен, той изобщо не се ограничава само до таксиметровите шофьори. Изобщо. Всъщност, той е навсякъде около нас. Нека да видим как тази идея работи в един много по-широк мащаб. Само се замислете. Баристата, който пита за тук или за изпът. Или сервитьорът, който казва само да кажа, кухнята затваря след 10 минути. Това случайни реплики ли са? Разбира се, че не. Те са част от един невидим сценарий. Сценарий, който управлява очаквания, организира потока от хора и, да, пак предотвратява недоразумения. Всяка една професия в сферата на услугите си има свой собствен Taxi Talk, онзи критичен набор от фрази, без които работата просто няма как да се случи. И като за финал, последната реплика от нашия източник просто заковава тази идея. Утре ще изясняваме общите разходи. Какво ни казва това? Казва ни, че този урок не е просто някакъв случайен набор от фрази. Той е част от една по-голяма, внимателно обмислена система. Система, създадена за ясна, ефективна комуникация и пълна прозрачност. И така, целият този анализ ни води до един последен въпрос, който да остане за размисъл. Кои са ключовите фрази в различните професии в нашето ежедневие? Кои са думите, които, точно като в Taxi Talk, служат като невидими сценарии, за да управляват очаквания и взаимоотношения? С други думи, какъв е неизказаният, скрит език на света, в който живеем?